поправям Ливърпул за един сезон. Като в тази кариера ще играем всичките ето тези мачове 38 на брой. Както ги виждате. Да. Ще поправим Ливърпул след загубите от Кристал Палас, от Челси, и от още много отбори от Брентфорд. Ще поправим Ливърпул. Като сега ще закупя играчите, които са в Ливърпул и ще се върнем след малко. И ето го отбора на Ливърпул, сега малко ще го оправим. Ето така. Салах и Гарко така. Ето така мисля да играем. Като в този епизод ще изиграем само един матч. Той ще бъде срещу Бърнли. Салах напредва, като забравя да кажа, ще играем на там, как беше? Бе на третото по най-трудност. Да. Шанс обаче за Бърнли сега. Право на Алисон. Много опасност пред вратата на... И 1-0 за Бърнли. Салах без прям. Но на 2 за Бърнли. Исак, хайде бе, и пак. Аз чуя, ние поправяме или ги сваряме още повече, защото поне в реалния свят Бърнли биха а ние вече падаме с 0-2. Виките Исак. Гакпо. Шобослай. Салах, хайде 1-2. 300 минута 1-2 Салах. Шанс за Бърнли и спасяване на Алисон. Финбък какво ще да направи тук, какво не ще да подари. Салах. Лош пас на Салах. Конате Милош Керкес. Шобослай. 40 минута 1-2 водят Бърнли. Керкес към Алисон. Алисон Хиго Тике. Исак. Мохамед Салах.
Исак, 2-2. Фримпонг. Исак. Екитики спрямо обаче. И последния шанс на половинето ще бъде, може би, за Бънни, но не се възползваха. 2-2 на половинето. Начало на втората част. Центриране. Браун Арисон. Исак. Гакво. Разочароващо, да. Малко смени ще направим. Да, това е Лингумоа. Конате е страхотна работа. Лош пас. Не, реално пас не беше лош, ама лошо овладяване. Добро внимание на топката от Гранбех. Лош пас обаче на Керкес. Шанс за Бънли за Сара. 61 минута за Сара за Бънли. Арисон към Конате. Той за Фримпонг. Паса на Фримпонг беше се пресечен. Конате. Видим го мала сега с топката. Какъв пас на Лингумоа? Защо Исак обаче направи така да не се възползва от този пас? Фримпонг, Салах. Фримпонг, Хиго Екитики. Ъглов удар. 75-та минута на матча. Ъглов удар за нас мърсайци. Гумоа! Греда! Напрежението е голямо. Но и Бънли бъркат с паса и това е шанс за нас. Салах, Макалистър, 3-2. Обрат за нас. Хиго Екитики сега. Екитики! Шанс Екитики е страни обаче.
Между другото, ако насича нещо, ние отменяме и самата игра. Някога прави така. Фримпонг. Хиго Екитике. Исак. Лошо поемане на Исак. Александър Исак. Просто стига до Гумала. Центриране, колкото е изчистена. И Ливърпул може би вече печели мача, да видим обаче. Да, точно така. Ливърпул Бърнли 3-2. Обърнахме ги. Ето и статистиката. Ние бяхме заслужено по-добре. Салах е играч на матча. Така ние сме на 5-то място, реално, но имаме всички, имаме по 3 точки, така че да. В следващия матч ще гостуваме на Лидс. Ако ви харесва това и искате да продължим да поправяме Ливърпул, можете да харесате видеото, да се абонирате. И да, общо взето, ще се видим в следващия епизод.